Ние нямахме нито Рекс клуб, нито имахме андерграунд клубовете на Нью Йорк или Детройт или Чикаго. Да тръгнеш от андерграунда, за да стигнеш до мейнстрима. Ние направо тръгнахме от мейнстрима, за да стигнем там, където е мястото на тази музика, по принцип, в клубовете. С всяко изминало парти, с всяко отиване в някакъв клуб, хората ставаха все повече. Аз наистина не знам откъде идваха тези хора. Те наистина бяха адски шарени, облечени странно, с странни прически, с странни коси. И хората ги гледаха наистина като извънземни. Създаваха една атмосфера, която човек нямаше къде другаде да открие. Едно преживяване, което беше невероятно. За което не ти беше необходимо, между прочим, нито алкохол, нито наркотици. Музиката беше единствения наркотик. В този период сцената беше разнообразна, богата и доста по-голяма, отколкото сега. Най-хубавото по това време беше, че всъщност много неща се случваха за първи път.